Еврото е почти при нас. Дали ни харесва или не, няма никакво значение, защото само след броени дни то ще бъде факт. То носи няколко проблема със себе си, които аз успях да реша в напълно безплатно приложение. Да кажем, че съм малък магазин и ако го нямам онзи таблет с софтуера, в който само си цъкам и автоматично ми излизат касовите бележки, имам няколко проблема. Проблем номер 1. Моите клиенти ще могат да ми плащат в лева, но аз ще бъда длъжен да им връщам рестото само в евро. И ще трябва на място да правя калкулация и да обръщам от лев в евро, за да знам точно колко да им върна. Проблем номер 2. Моите клиенти ще могат да ми плащат комбинирано в лева и в евро. Тогава ще трябва левовете да ги обърна в евро, да ги събера с другото евро и от това цялото нещо да изкарам сметката, за да разбера колко ресто в евро трябва да остане. Давам 10 лева, обаче трябва да ми върнат в евро. И стигаме до третия проблем. Какво става, ако в касата нямам достатъчно евро, за да върна на клиента? В такива случаи законът казва, че мога да му върна в лева. И тук на помощ идва моето приложение. Сега ще покажа по колко лесен начин решаваме всички тези проблеми. Влизаме в браузъра и пишем resto26.eu. Влизаме си в приложението и да кажем, че имам клиент, който има сметка от 12,74 евро. Той иска да ми плати или тя иска да ми плати в лева и ми дава 50 лева. Приложението веднага изчислява колко всъщност ресто в евро трябва да върна. Да видим следващия вариант. Да кажем, че клиента има 7,80 в лева и още 20 евро. Виждаме как приложението веднага ми ги изчисли. Нека да кажем, че в момента в касата нямам толкова евро, за да му върна. Вместо да правя всичките изчисления наново, просто кликам на този бутон и приложението ми показва колко ресто трябва да му върна в лева. Ако намираш този клип за полезен, ще се радвам ако го споделиш и го харесаш.